Много ми се искаше това, което гледате в момента да не е на voiceover, но действаме с каквото разполагаме. Не знам много какво да кажа. Винаги съм видели странните voiceover по време на видеа, защото не са ми реалните мисли по време на снимки, но такова е. Не е перфектно, но действаме. Попаднах на ето тази кола, която дава доста ретро вайбс. Исках да я направя по-интересна, заради това си намалих shutter speed и получих този замазан ефект, който ме удовлетворява супер много като крайен резултат. Със следващата локация търсех малко по-различна перспектива, която тези стъпала, стълби, мисля, че дава това усещане, защото карат очите малко така да се качват нагоре и дървото дава много готин контраст и дълбочина. Дава, не знам, защо на мен ми дава усещане на Япония. Така, продължавам с Витушка, като не знам какво повече да кажа, освен че това е Витушка. Винаги като я погледна, това е брутално не знам. Яко е да живееш до такава планина. За следващите снимки, които ще видите, нямам много какво да кажа, защото те се получиха супер спонтанно, дори ги нямам заснети как ги снимам. Но да, но вече ме кефят, не ме кефиха първоначално, но успях да ги спася в Lightroom. Така че да, дори не знам какво ми е минало през главата, когато ги заснемах, вече не си спомням. Така че да, надявам се следващото такова видео да е с реалните ми мислене на voiceover, но нека да видим. Това беше от мене.